Здравейте, приятели, и добре дошли в едно ново видео, в което ще играем на играта Scary Shawarma Kiosk. И тази игра е между другото създадена по някаква история има, и когато влезете в тази игра, веднага визира някакъв екран. И сега е време да играем. Може да се присъединиме сега с 4, така че хора, се абонирайте за канала с камбанката, за да стигнем ние 10 абоната. Още един абонат ни трябва за 10 абоната, така че се абонирайте за нашия канал. И се абонирайте и на Алекс канала, защото той качва много нечесто видео. Аз качвам мега често, някой път ама аз просто не качвам много и аз. Алекс качва повече от мен, между другото. Абонирайте се и за неговия канал, той да стигне най-накрая 40 абоната. Тъй, че вижте колко много хора сме. Тъй, че сега за първи път играта игра. Open. Welcome to your шавармата. Айде, open. Отваряме шавармата. Айде, идвайте клиенти на тази шаварма. Абе, гледайте колко хора. Тук някаква газ. Само тук стана, тук всички може да знаят как се игра тази игра. Аз съм Дани. Къде някой да дойде? Къде ще ма да видя? Ще ви блокна. Ще ви репортна. Бето няма нищо, можем да го сготвим. Не му затваряйте, не му затваряйте, гледайте ги. Тук много народ сме вече. Много народ сме вече. Тук. Престанете, бе! Стели мръсни. Вижте ги. То топ дюнер. Я го пригответе ви. То не приготвя дюнера. Аз избесявам ти месо. Дам се всички да леснат. Лаваш. Оп. Бе, престанете, бе, много като сме тук, народ е ужасно, бе. Не, няма как, няма как. Не чакай по-добре да не разбухам. Тихо. Ето ти да лайковата, какво се правиш, бе? Купувай, давай пари. Давай пари, давай. Айде, сега ще видя, бе. Абе, давай пари, купувай. Ма няма му нищо да пич. О, йоу. Йоу. Чат. Не, вие сте тъп. Къде ти е шавармата? Той иска 2 дюнера, бе. Скамнаха ме GG. Гайс, най-тъпите хора, брат. Не. Сега зилно заради тях ще умрем. Аз знам само как да играя тази игра. Я не знам. Аз взялах само знаем и светлин. Вие сте някакви тъпи мизерници. О, боте! Не, бе! Ух ти! Тъпи мизерници!
Не, да се нареда много народ е тук. Аз не искам. Вие си гответе тъпия джунер, аз няма да участвам, аз си тръгвам. Хора, мисля, че аз там не искам да вляза, тъй че аз няма да участвам. Here you go. Ето ми чуе много ме дразни, между другото. Тя много ме пранква, така че чао, чао. Блокнах ви всички. Sad особено да момиче сега ще я репортна. Коя да репортна аз бе? Кой е името на тая? Мони си беше. Пишме юзернейм, флиш, морс, тек чат. Не чат нямам, нямаше го махнати. Аватар ще напиша. Close. Тебе. Take it. To the panel. For the username. Some paste confirm. Омъгълев накъп. Като аз съм ги блокнал, де. Сега повече добре ще. Не бе. Отвори, бе. Не. Yes! Two Shawarma was about to order and you slammed the window. Unbelievable. Не, бе. Yes! Oh my god. Брат, играта си нудила. Байко е най-големите идиоти в света. Two shawarma and soda can. Not grilled, please. Sure, that will be 350. Йоу? Йоу? Ама чакай, бе. Омага. Но аз не пуснах шавармата. Някой ми чукаше. Чат, аз излязах от целия. Отидам тука. Отидах в храстите. What? Абе, какво стана, бе, брат? Вижте колко много се отдалечихме. Хора, ако искате да тестваме всички митове в тази игра. Къде? Не ми. Виж какво беше? You can't leave. Не мога да изляза от мапа. Чакай, има някакъв шанс да изляза. Чакай. Аз ще храстите. No way. Guys! Той ще го анблокна вече. Чат, това е нереално. Чат. Вижте колко много се отдалечихме. Ние можем да излезем от мапа, но да се върна пак с шалармата. И... Две, тук сме. Майко, гайс, ако искате да тестваме всички битове, запишете.
Това е музиката на играта. Чат. Това се прави на някакъв клиент. Чат, айде да си тръгваме. Шат. Чат, аз нямам да спит. Вижте, отдалечаваме се от нашата шаварма. Тук има гора, отивам на там. Чат, вижте. Гест. Вижте. Гледайте. No way! No way! No way! I was literally standing here and you slammed the window. What is wrong with you? Chad! No way! Чу видели? Чуте ли го това? Гайс, мисля, че трябва да пробваме наистина всички митове в тази игра. Мога. No way! Ми дадахме от картата, бе! И вярно какво ми казаха? Долу ни пише Don't Leave и казаха какво ми става, защо излизам. Майкът. Това не е репортното място. Че да ще умра. Че аз къде съм, бе? Аз съм мой тук. И гайз, мисля, че умряхме. Гайз, вижте какво става там. Аз къде съм? Гайз, мисля, че... Two shawarma and soda can. Not grilled, please. И за стълното. Отивам там, I was значи literally отивам за standing стола. here and you slammed the Бежавам се window. от тук. What is Отивам на wrong тази with you? стола. Майкът, пак ми казват те. Не, аз съм в храстите, бе, пич. Какво става, бе, пич? Какво става, бе, пич? Бе, къде отивам сега? Майкот! Не. Ще ме паднат. Гличнах играта. Не. Аз на къде съм, бе? Къде съм? Преди малко отидах на няколко пътче. Чакай. Охо. Няколко пътче тук има. Обижавам се тук. Уй! I work at the gas station nearby. No way! Give me one shawarma and extra sauce. Чат, гледайте какво става. 150. О! No way! Не, the guys. Guys, поставете лайк на това видео, ако в момента гличнем играта. Guys, сигурно ще я гличнем. You close right when I walk up. Бе, чат, гличнахме играта. Guys, чао, брат, гличнахме цялата игра.